Ето няма малко ти гледам. Ама ти си голяма, иди на друга тарелка, бе. Ей, голями рани. Мамата ли бе? Ей, нищо си. Пада бе. Няма, тук ще видиш. Тук ще видиш, след тя вчера правеше иначе. Баба ти сега гледа тук. Баба ти сега гледа, тя ще след. Не мисля, че някой има право да обижда другите хора, само ще ги се за люлката, извиняйте. Извиняйте, вие нямате право да обиждате хората. Да. Каза при децата на всичкото отгоре. После ще знаят лоши думички. Що другите не са? И там още люки. Това да не е единствената площадка. Вие... Вие сте големи, ще сте на голяма. Кажи люките там са по-малки. По-малко са там. Трябва да ги поливам 2 минути, 3 бе. Нали знаете, че вас снимам в момента и ще го кача в интернет. И ще ви гледат какъв човек си. Много добър. Голяма работа. Дрислю. А вие каква сте? Ще снимаш. Снимаме. Ето, виждате ли? Направи една снимка и ти... Добре. Клипове снимам в момента. Продължаваме. Продължавайте. Тя като дойде полицията, какво ще направиш? Не, напротив. Уж няма да я направи на нея, тя има пълно право да си на тая люлка. Ти като навидиш, трябва да слезеш да направиш много вързенка. Защо тя трябва да слезе? И защо тя да има да трябва да слезе? Има още 4 люки и там. Даже децата ви са по-съобразителни от вас. Каза го най-голям.